ние сме от Спорт Респект. Бихте ли искали да ви зададем няколко въпросчета за социалните ни мрежи? Ела, какво те доведе днес на ВНЛ? Много ми харесва на мачовете и съм ги гледала по телевизията. Този път и аз исках да дойда. Естествено, подкрепата на националния отбор. Кой е любимият ви национален отбор? Как кой? Естествено на България. Имате ли си любим отбор, любим играч? От България или от... Цялостно. Любимият отбор си ми е България, освен Левски. Но преди всичко националния отбор. Любим играч Цветан Соколов, например. Тодор Скримов. Това са за мен големи играчи. Работливи играчи, без да блестят много. И накрая трябва да завърши с Матей Казийски. Имате ли играч, с който бихте искали да играете, ако можете? С единия от братята Николови. Вчера единия са контузи, значи с другия. А пък на Симеон да му пожелаем бързо оздравяване и възстановяване. Какво за вас е волейбола? Спорт или начин на живот? От живот. 30 години сме в волейбола, няма как да е само спорт. И за волейбол за нас е една уникална игра и естествено, когато участват нашите играчи, идваме да ги подкрепяме на живо. И аз много обичам волейбола. Добре, благодарим ви много. Мерси. Благодаря.